В емисията ще видите. Жестока катастрофа на връх Велик ден загина журналистът Милен Цветков. Строги проверки и глоби очакват завръщащите се в София след празниците. Поток от слънчеви ветрове в момента атакува магнитосферата на Земята. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Най-малко 16 души са загинали при продължило над 12 часа нападение в канадската провинция Нова Скотия. 51-годишният Гебриел Уортман, преоблечен като полицай, е стрелял по хора на няколко места в провинцията. Властите все още не са установили точния брой на жертвите и е възможно броят им да нарасне още. Това е най-тежкото масово убийство в историята на Канада, където подобни нападения са рядкост. Нападателят е носил полицейска униформа и има данни, че е използвал поне една кола, приличаща на патрулка. Той не е бил служител на правоохранителните органи, а зъбен техник. Серията от убийства е започнала в градчето Портапик, разположено на стотина километра от Халифакс. Все още не е ясен мотивът за кървавата атака и за сега тя не се разглежда като тероризъм. От полицията обаче смята, че е била подготвена и не е случайен акт. Ще се разследва и евентуална връзка между нападението и пандемията от коронавирус. Към този момент няма данни за пострадали български граждани. Посолството ни в Отава е в контакт с местните власти и в готовност да окаже съдействие при необходимост, информираха от Външно министерство. Българските граждани могат да се свържат с посолството ни в Отава, както и с генералното ни консулство в Торонто, на изписаните телефони на екрана. В жестока катастрофа на връх, Велик ден загина журналистът Милен Цветков. Тежкият инцидент е станал при вечер край столичен мол. Милен Цветков е изчаквал на червен светофар, когато е бил изневиделица ударен в гръб от джип. Очевидци са описали удара като бомба. Въпреки че е имал пулс при пристигане на спешна помощ на път към болницата, Милен Цветков е издъхнал от тежките травми при удара. Задържан е шофьорът на джипа, който го е блъснал, това е 22 години. Кристиан Николов, син на изпълнителната директорка на Винпром Карнобат Десислава Николова. В кръвта му са били открити следи от марихуана и амфетамини. По разпореждане на главния прокурор Иван Гешев, разследването ще бъде взето на специален отчет от Апелативната и Върховната прокуратури. 92-годишна жена от село Звездец бе нападната и ограбена в дома си. Посегателството е станало на 16 април и е дело на 18-годишен младеж от ромски происход, който е бил задържан за по-малко от 24 часа от полицията. 92-годишната баба Минка е налегла от години. Тя все още не може да превъзмогне ужаса от преживяното. Много лошо изпатих, като лежах и се чух, че се отвори вратата. Тъкнах токът, хрипнах, че той дойде един се възправи с маска и ме казва, давай парите, давай пари, имаш пари, давай пари, ще се заколе, ще се заколе или ще се запале. Баба Минка живее сама и няма близки около себе си. Единият е е в Америка, другият е починал преди години. Нападателят и Райко е внук на жена, която се е грижила за нея. Той е бил наясно къде възрастната жена държи парите си. В този момент тя е имала у себе си 76 лева и 45 стотинки. Предмет на престъпление, с което е заплашил жената, е нож и... и, ножица, след което изтръгва сумата, която се е намирала под нея. Престъплението шокира жителите на село Звездец, което по принцип не се слави с висока престъпност. А, дай Боже да нямаме такива случаи, защото наистина престъпността в малко търново е сведена до минимум. И пак казвам, това е наистина от работата, която вършат и полицията, и гранична полиция на територията на общината. Тъй като телефонът на възрастната жена е бил изтръгнат от нападателя, днес тя получи от кмета на Малко Търново Ильян Янчев като подарък нов апарат. Ръководителите на окръжна и апелативна прокуратура Георги Чинев и Любомир Петров я зарадваха с хранителни продукти. Проявяваме нулева с към подобни действия. Нещо повече прокуратурата и полицията, т.е. правоохранителния Апарат ще реагират твърдо и решително и ще пресичат в зародиш подобни прояви. Както имах повод да споделя и преди това, в фокуса на прокуратурата и изобщо в политиката на главния прокурор е решителен категоричен отпор на подобни посегателства. И тук съм дължен и друго да изясня. До съдебното производство ще приключи в максимално кратък срок и обвиняемец ще бъде предаден на съд. Окръжният прокурор Георги Чинев заяви, че съвсем скоро започва съвместна специализирана операция на полиция и прокуратура срещу незаконния дърводобив, който е основен проблем за жителите в община Малко Търново. След масовото напускане на столицата за празниците и няколко глобени навръщане в вчерашния ден, от полицията обещаха още по-сериозни проверки на декларациите на влизащите в София, на активно е движението при пропускателните пунктове на автомагистралите Тракия и Хемус, както и в района на Владая. Прибирането в София става през двата прозореца, разрешени за преминаване през кпп между 6 и 8 сутринта и между 18 и 20 часа вечерта. Ако се установи несъответствие между написаното на излизане и на влизане в града, нарушителите ще бъдат санкционирани. Не е изключено да има и хора, които няма да бъдат допуснати да влязат в София. Днес на втория ден след Великден, според православната традиция, започва светлата седмица, времето в което се прославят светите апостоли и света Богородица. Светлата седмица завършва с втората пасха в неделя. Нарича се светла, защото възкресението на Христос донася просветление за всички. Тя се нарича още и нова неделя, тъй като с нея започва цикълът от недели, които споменават Христовото възкресение. Нарича се още и Томина неделя, по името на ученика невярващ в чудото на въздигане от смърта. В дните на светлата седмица се благославят светиите както следва. В светли понеделник, светите апостоли, светли вторник и сряда, света Богородица, свети архидиакон и св. Андрей, в светли четвъртък, светите апостоли Йоанн и Яков, в светли петък, свети апостол Петър, а в светла събота, свети Йоан Кръстител. Тази седмица е наситена и смомински празници, сред които най-голям е честването на светлата или празна сряда. Обновената информация за ситуацията с коронавируса у нас сочи 31 нови случаи за страната през последното денонощие. Така общият брой на заразените с COVID-19 става 915. През изминалия ден е починал мъж на 66 години с онкологично заболяване, който се е заразил по време на химиотерапия. Междувременно избухна скандал във външно министерство. Български дипломат в Хага събирал такса коронавирус за български чужди граждани, в размер от 5 и 10 евро, т.е. прекратена задгранична командировка. Психичните последици за здравето по време на изолацията безпокоят специалистите, които настояват да бъде обърнато внимание на проблема. Според експерти по психично здраве, непреките последици се натрупват, като най-новите изследвания показват обезпокоително увеличение на тревожността и депресията сред хората. Констатацията въжи за всички държави, подложени на тази забравена от десетилетия мярка. В много държави вече текат изследвания, като все по-голям процент от анкетираните в света показват признаци на психичен дистрес. Сравнението на новите данни с тези събрани за населението през 2017 година показва влушаване на психичното здраве по време на изолацията. Ако това положение продължи още няколко седмици, може да благоприятства появата на тежки психиатрични патологии и повешено търсене на лечение след края на извънредното положение за което трябва да се подготвим, предупреждават специалисти. Социална изолация, самота, безпокойство за здравето, стрес и економически срив тези условия могат да навредят на психичното здраве. Обществените проучвания разкриват все по-голям страх от социално-економическите последици от COVID-19, отколкото от това човек да се разболее. Учени регистрираха най-значителното обезцветяване на коралите в големия бариерен риф. Това е феномен предизвикан от климатичното затопляне. Покачването на температурите може да застраши самото съществуване на тази австралийска забележителност, включена в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Големият бариерен риф е най-голямата в света система от коралови рифове и острови. Намира се в Коралово море край североизточния бряг на Австралия и е толкова мащабен, че може да се види с просто око от космоса. За съжаление обаче това мащабно и изумително биологично образование, което се разпростира на площ от 2300 км, е преживяло трето поредно избелване на коралите за изминалите 5 години. Учени са изследвали от въздуха 1036 трифа през втората 15 дневка на март и са установили сериозно обезцветяване на коралите по цялото на екосистемата. Това е тревожен белег за покачване в температурата на водата и за климатичното затопляне като цяло. Въпреки че същото явление се е случвало и преди, за пръв път значително избелване е било наблюдавано и в трите големи региона на образованието на север, в центъра и в големи части от южния му сектор. Към настоящия момент лятото в южното полукълбо е на приключване. Температурата на водата, регистрирана през последните месеци край големия бариерен риф, е била най-високата, откакто се водят измервания от 1900 г година насам. Сайтът за прогнозиране на космическото време Space Weather съобщава, че в момента Земята е ударена от поток слънчеви ветрове. Те причиняват появата на малки пукнатини в магнитното поле на планетата, които остават отворени с часове. Високоенергийните слънчеви ветрове в момента удрят земята със скорост от около 414 км в секунда. За щастие, планетата ни е защитена от магнитосферата, която е защитен балон, образуван от магнитното поле. Сблъсъкът на слънчевите ветрове със земната магнитосфера се случва в зона, известна като магнитопауза. През повечето време естественият щит е в състояние да ни защити от слънчевите ветрове и да им попречат да засегнат земята. В някои случай обаче слънчевите ветрове могат да анулират части от магнитосферата, причинявайки по Това се случва, когато магнитното поле на Слънцето сочи на юг. Учените обясняват това последния начин, тъй като земното магнитно поле сочи на север от магнитопаузата, ако магнитното поле на Слънцето сочи на юг, то тогава може частично да неутрализира магнитното поле на Земята в точката на контакт. За щастие, слънчевите ветрове, които в момента падат на планетата, не са толкова мощни. За разлика от големите магнитни сблъсъци, като събитието Карингтън, които могат да причинят прекъсвания на електрозахранването, потокът от слънчеви ветрове, които удрят магнитосферата, най-вероятно ще се отразят само на атмосферата и могат да причинят поява на ярки полярни сияния върху засегнатите области. Учени откриха наскоро праисторически отпечатъци от огромен динозавър на тавана на пещера във Франция. Това, че отпечатъците са открити на такова място, не означава, че динозаврите са се разхождали с главата надолу, а по-скоро, че има още много богати праисторически доказателства, които чакат да бъдат открити. Динозавърските следи са били открити по време на експедиция в пещера, подобна на лабиринт под платото Космежан в Южна Франция. Следите, датиращи между 166 до 168 милиона години, са изключително добре запазени с отпечатъци от пръстите, стъпалата и дори ноктите. С удивителната дължина от 1,25 м, тези отпечатъци принадлежат на някои от най-големите динозаври в света. Не е ясно от кой вид завроподи са оставени следите, защото датират от средата на Юра, когато еволюцията им е неясна. Въпреки това се предполага, че може да са принадлежали на титанозаври. Това е разнообразна група завроподи с дълъг врат, която включва най-големите животни съществували някога. Но как тези гигантски отпечатъци са се оказали на тавана на пещерата? Някога, когато огромните същества са бродили по земята, мястото се е намирало на повърхността, но геологичните процеси са погребели седиментите в хода на изминалите милиони години. Следствие на процесите формирали пещерата, отпечатъците са се оказали на тавана й. Така се разделяме приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.